pred kráľat na kupite! Otvorete portite! Ataka! Това е само началото на нашия гняв. Предавате ли се? Нищо подобно. Най-накрая я намерих. Кой ще ме спре сега? Но какво е това място? Не пипай тази гъба, ще умреш! Опа, съжалявам. Нищо и няма на тази гъба. Хайде, Марио! Гъбено кралство, ние идваме! Супер Марио Брос. Филмът. А! 31 март в кината на 2D и 3D.